Нова. Футболистът на ЦСКА Георги Йомов е наказан с лишаване от състезателни права за 4 години. Нападателят беше уличен в употреба на допинг след матча срещу Македония Георче Петров от Лигата на конференциите. От клуба обявиха, че Йомов ще обжалва решението пред спортния арбитражен съд. В специално интервю за Нова треньорът на червените Саша Илич коментира наказанието на Йомов, както и шансовете за титла на отбора. Това са лоши неща, които се стовариха върху Йомов. Това са много години и много дълъг период. Той сега е във възможно най-лошата ситуация, но ще се пробва да се пребори с това. Илич коментира и какви са шансовете за спечелване на титлата. Всички желаем това. Всички, които сме тук, искаме да прекъснем този дълъг период без титла. Това обаче е много трудно и пътя до там е много тежък. Ние все още нямаме тази смелост да кажем, че сме близо. И не мога да мисля за мачовете толкова напред, освен за този в събота срещу Спартак. Това го знаем всички. Моите помощници, футболистите и всички, които работят в клуба. И всеки ден говорим за това, че всеки мач за нас е финал и най-важният е следващият. Треньорът на червените изказа и мнението си за най-големия съперник в първенството в момента – Лудогорец. Лудогорец е най-добрият отбор в последните 15 години в България, който постига отлични резултати и в Европа. Сигурно е обаче, че когато отборът не постига добри резултати, се стига до треньорска смяна. През сезона многото контузени футболисти ще се възстановят и от наша страна ще се изисква много труд, качество и борба, за да можем да им се противопоставим. Илич не подмина и това, че феновете се завърнаха по трибуните. ЦСКА има най-добрите фенове в България и наистина с тяхната подкрепа те са нашия 12-ти играч. Самите привърженици видяха, че е много по-лесно за нашите футболисти, когато те са до нас.